Здравейте, Явор Писанов се казвам, от Хъб за процеси апарати, собственик и управител съм на фирмата. Точно преди една седмица тази снимка в една от оранжериите в района около Алмерия, Испания. Не знам, може би знаете, това е един най-големия район в Европа с оранжериите, в които захранват може би половина Европа и половин свят, и не знам, но поне половина Европа. Друго нещо, което обаче така при нас все още мисля, че е като малко бяло петно нали, има го и вече тези интегрирани системи за торене, за напояване, имаме го лабораторния почвен анализ, листен анализ, но нямаме го този мониторинг на сока от растения. Сока от растения е нещо като все едно човешката кръв, все едно да си направиш кръвен анализ, т.е. в момента какви хранителни вещества това растение, дома, чушки или каквато и да е друга култура, не само за оранжери и за полеви култури става, взима в момента. Т.е. ние можем с тези преносими уреди да отидем на място в оранжерията или на полето, да вземем, да изрежем сок от дръжки, с няколко капки да накапем на сензорите, да проследим в момента какво е количеството на азота, на калия, на фосфора, брикса какъв е, ЕЦ-то, ПХ-то какво е. И ако трябва, нали, това можем да го направим всеки ден, всяка седмица. Ако трябва тази първоначална програма от агронома или наша лична, или от научния институт, да може да се коригира във времето на база на тези реални изследвания. Ти отиваш реално на място, не чакаш да пратиш проба, някой ти ги анализира, да ти каже след една-две седмици какво се случва. Защо е важно това и каква полза има? Това ни дава възможност преди да видим, ако има някаква липса. Тая програма е предварителна, тя не е казвам, че е супер идеална за торене от началото до края. Може да се появят различни пречки за пълноценното усвояване на хранителните вещества. Преди да се появи нещо, визуален симптом, листенцето да е почервеняло, оранжевяло, там поради липса на някои елементи, ти го виждаш с този реален анализ една, две, три седмици преди това и можеш да вземеш някакви коригиращи мерки.